Националното сдружение на частните болници, посветен на ролята и мястото на частните болници в българското здравеопазване. Изключително ми е приятно да съобщя, че на нашето мероприятие, освен поканените журналисти и членовете на сдружението, които са и част от общо събрание на сдружението, присъстват и областният управител на област Бургас, професор Нейкова, кметът на град Бургас, господин Николов, и председателя на Общинския съвет Бургас, професор Турманова. Да, професор Турманова. Извинявайте, дали не се познаваме. Да, благодаря много за оказаната чест. Искам да кажа, че е изключително топло посрещането в вашия прекрасен град. Надявам се всички да имат същото впечатление, каквото и аз. И преди да започнем същинската работа на конференцията, изложенията по темите, ако ми позволите да дам думата първо на професор Нейкова и след това и на господин Николов за кратко приветствие към участниците. Благодаря ви, уважаеми господин Николов, кмет на община Бургас, уважаема професор Турменова, председател на Общински съвет, уважаеми дами и господа, членове на Националното сдружение на частните болници. Първо искам да ви поздравя с избора да бъде домакин Бургас на това събиране, защото, както виждате, въпреки дъждовното време, което беше поличба за може би успешна работа на сдружението от тук нататък още повече, успяхме да ви посрещнем със слънце. Тоест, що се касае за темата, която чух във вашето приветствие, ами мястото и ролята на частните болници в здравеопазването мисля, че е водеща, да не казваме определяща. Така че аз мога с гордост да заявя, че Бургаска област се превръща и вече е център на медицината, поздравление за което. Това се дължи и на частните болници на територията на най-често на община Бургас, повече частни болници, така че поздравления за собствениците. Отзивите на пациентите са чудесни. Смея да твърдя, че и аз като областен управител бях пациент и съм много доволна, защото така след няколко отрицателни COVID теста се оказа, че съм с пневмония и с COVID. Така че благодарение на вашите колеги от Бургас, както се казва, успяхме да се справим. И аз персонално, а разбира се и жителите на Бургаска област в това трудно и сложно време. Разбирам от собствениците на частните болници. Много кратка ще бъда кмета, забравих, че не съм в лекционна аудитория, но понеже темата е важна и значима. Това, което искам да кажа, е, че разбирам от срещите си с собствениците на лечебните заведения, че здравната реформа такава, каквато беше замислена преди 20 и няколко години, когато и аз бях експерт, юрист, пък после за кратко и заместник директор на здравната каса в Стара Загора, не се е предвижила много в положителна посока. А не е добра практика, която беше създадена от това време, националния рамков договор да се сключва половин година, след като така годината вече е напреднала за същата година. Мисля, че сега нещата са пак горе-долу в същата посока. Така че сега това, което искам да заявя пред вас е, че в качеството си на областен управител ще направя необходимото, ако вие имате идеи и законодателни инициативи, да ги предложа на министъра на здравеопазването, доктор Меджидиев, който между другото, мисля, че ще споделите моето виждане, той е един от вас, той е един практик, който е наясно и е напипал пулса на проблемите в здравеопазването и който ще предвижи вашите предложения. Отделно от това, ние сме много щастливи с господин Николов, че министър Меджидиев страшно много помага за решаването на проблемите, както на частните болници, така и на държавните и на спешната помощ на територията на област Бургас. Включително и с провеждането на безплатни профилактични прегледи, за реализирането на което и частните болници и държавните оказват съдействие, така че
ще направим всичко, което зависи по силите ми. Благодаря ви. Благодаря и аз. Да, имаме такива предложения, ще ги чуете дали в контекста на семинара и разбира се, нали, писменно можем да ги предоставим за според мен е добре да се направи писмено предложение, ще може да стъпим на него и да отстояваме промените в нормативната уредба, такива, които наистина да доведат до някаква реформа или промяна, от която все пак някой да е доволен. Дали да са частните лечебни заведения, дали да са държавните, дали са пациентите, дали да са хората работещи въобще в този сектор, за да може действително да има някаква промяна. Повторите. Добре, благодаря и аз. Господин Николов. Благодаря. Професор Нейкова, господин Грудев, професор Турманова, уважаеми членове и участници на днешната конференция на частните болници. Присъединявам се към добрите думи на областния управител. Спомням си преди години, когато за първи път станах кмет на община Бургас, правихме една мащабна социологическа анкета на територията на общината и възникнаха няколко теми свързани, притеснителни теми, свързани с здравеопазването. Оказа се, че Бургас беше нарочен като нарицателен, като лош пример за качество на здравеопазването. Родилките от Бургас раждаха във Варна, в Сливен, в Стара Загора, но не и в Бургас. Имаше изключително много жалби, свързани с адекватна здравна помощ и това число и рехабилитация. Разбира се, след доста години в подкрепа и насърчаване на различни инициативи, свързани с реализирането на здравни проекти, в основно частни, успяхме да преодолеем този дисбаланс и в момента Бургас може спокойно да се похвали като град, в който има така едно високо и качествено ниво на здравната услуга, което се дължи, разбира се, в основата си на многото инвестиции, свързани с изграждането на нови частни болници на града, както за лечение, така и за рехабилитация, разбира се. И аз се радвам, че община Бургас е имала възможност да съдейства и да помага. Често се случват трудности във връзка с изграждането на сградния фонд, но ние като местна власт гледаме изключително партньорски и гъвкаво, за да могат първо да се продадат тези проблеми. Аз виждам нашата роля в допълнително съдействие и развитие на новосъздадения медицински факултет на територията на нашия град, увеличаването на бройките на студентите, които учат медицина. Вчера успяхме да се преборим с акредитационната комисия за увеличаване на бройките на медицински сестри, включително с подкрепата на ръководството на частните болници, защото частните болници като потребители успяха заедно с нас, представителите на местната власт, да докажат и да потвърдят необходимостта от увеличаване на тези бройки, защото вие всички знаете колко е трудно в момента да се осигуряват качествени услуги с увеличени бройки на медицински сестри, на лекари и си мисля, че с тези партньорства и с тези сътрудничества между частните болници, Бургас за в бъдеще го виждам като един здравен хъб, където пациенти от града и пациенти от региона могат да получават комплексни услуги, така че не се налага да пътуват до други големи градове в страната, а и най-много не дразни това пътуването до Истанбул, защото Бургас е граничен град, близък е, като дистанция до Истанбул и много често ние сме свидетели, че трябва да осигуряваме допълнително средства за лечение на наши местни пациенти в Истанбул, като знам, че с ресурса на частните болници тази слабост може да се преодолее, защото в България се убеден съм, работят изключително високо квалифицирани лекари. Компаниите, които инвестират в здравеопазване, не жалят въобще финансов ресурс и ние притежаваме най-съвременна модерна медицинска техника. Ползват се водещи световни опити и практики по отношение на различните интервенции и лечения. Така че
Мисля, че имаме самочувствието да кажем, че в България може да се случва и се провежда качествено здравеопазване. И градовете и държавата само могат да се възползват и да се гордеят с тези инвестиции. Те трябва да бъдат насърчавани. Тази диверсификация в здравния сектор води до повишаване на качеството, повишаване на, на жизнения статус. По този начин се повишава и работоспособността, стандарта ни на живот и можем вече да се съперничим с водещите държави в Европейския съюз. Така че ние виждаме във вас един шанс и трамплин България да се развива все по-качествено, защото без качествено здравеопазване ние не можем да мислим за други по-големи успехи в нашата държава, включително в нашия град. Аз винаги ще бъда човека, който, когато имате нужда от някаква помощ, съдействие, подкрепа, ще направи всичко възможно това да се случи. Така че, ако това се случва на повече локални места в Другородев, това е добре за страната. Да, успех се, на днешния форум. Благодаря. Благодаря за топлите думи.